Здравейте и добре дошли в нашия подкаст, в който ще говорим за гемотерапията и в който аз ще отговарям на въпроси, които вие ми задавате. Ето един от тях, той е свързан с един от най-продаваните и най-известните гемопрепарати, а това е пъпката от Касис. Сега ще видим всичко свързано с нея и ще разберем защо да изберем гемопрепарата от Касис. Днес ще си говорим за него. Това е един малък природен еликсир с голямо действие. Гемопрепаратът от Касис е наистина чудо на природата. В отговор на въпросите на нашите пациенти и клиенти ще ви разкажем за това какво представлява той, за кого е подходящ и защо е наричан природен кортикостероид. И така, нека да започнем с първия въпрос от Мария. Какво всъщност е гемопрепарат? Да, това сме го разисквали много пъти, но съвсем накратко ще кажа, че гемопрепаратите са извлеци, течни извлеци от пъпки, млади филизи, коренчета от растения и най-вече дървета и големи храсти. Тоест, това е извлек от ембрионалната тъкан на растенията. Те носят цялата жизнена сила и потенциал на растеж на самото растение. Казано просто, това е концентрираната природна мъдрост в няколко капки. Така, нека да прозвучи и малко поетично. Втория въпрос, зададен от Иванка, да, добре почитам името Иванка, с какво се отличава гемопрепаратът от Касис? Всъщност Касисът е един от най-мощните представители на гемотерапията. Известен е като растителния кортикостероид, защото има много силен противовъзпалителен, антиалергичен и адаптогенен ефект. Касисът ни помага при умора, при хроничен стрес, при алергии, при респираторни проблеми и дори при болки в ставите. Наистина, обратната връзка е много силна по този повод. Христо пита дали Касисът е подходящ за ежедневна употреба. Да, може да се приема ежедневно, приема се на капки. Ако вземете концентрираната форма на гемопрепарата, фитогем, обикновено дозата е между 5 до 15 капки дневно, разтворени във вода. Едно уточнение правя, че е добре да го приемате сутрин или в ранния следобяд. Освен по изключение, може да се приема вечер, защото Касисът има тонизиращо действие върху нашата физика и нашата психика. Подходящ е и за възрастни, и за деца, разбира се, в подходящата доза, и дори за домашни любимци. След като се консултирате с гемотерапевт, той ще назначи приема и съответната дозировка. Както казах, е препоръчително и много е важно да се знае, че е препоръчително да се взема сутрин, защото тонизира. Това важи и за секвоята, но за нея ще говорим в друг момент. Ваня пита за кои състояния най-често се използва гемопрепарат от Касис. Доста са състоянията. Аз ще маркирам само няколко от тях, тъй като и времето ни притиска. Едното е хронична умора и стрес. Наистина при изтощение, когато ставате сутрин и се чувствате уморени, когато след обяд усещате, че не можете повече, ето тогава е момента да вземете няколко капки от пъпката Касис. При алергии, включително сезонни алергии и кожни алергии, атопичен дерматит, също така други кожни прояви. Когато имам заболявания като артрит, ревматизъм и болки в ставите от различен произход, също е полезен Касиса. При астма, бронхити и при отслабена имунна система. Както казах, Касиса е адаптоген, така че той разпознава кога нашата имунна система има нужда да бъде темперирана или да бъде леко побутната. И още много терапевти го включват като част от детокс или различни регенеративни протоколи. Един въпрос от Русица: има ли странични ефекти?
Отговорът е не. За разлика от синтетичните кортикостероиди, касисът не потиска над бъбречните жлези, а ги подкрепя. Това го прави безопасен за дългосрочна употреба и все пак, както при всяка терапия, е добре да има консултация с специалист, ако имате специфични заболявания или ако приемате лекарства. Ако касисът се приема самостоятелно, е добре да се направи 3-седмичен курс, след това почивка и след това да се продължи отново. Ако се комбинира с други препарати, може да не се прави тази почивка, а вместо това препаратите да се редуват. Въпрос от Иван. Как да изберем качествен гемопрепарат? Тук също може да говорим много, но това, на което искам да наблегна и това, което искам да кажа, е, че трябва да се гледа и да се обърне внимание от каква суровина е направен препарата. Разбира се, най-добре е да бъде от биопроизводство. Трябва да се търсят препарати от производители с опит в гемотерапията. И освен това трябва да сте сигурни, че препаратите са направени по всички правила за изработка на гемопрепаратите, да има наистина качествен добив на суровината и правилна мацерация. И трябва да гледате препарати, които съдържат трите основни разтворителя, за да бъде един гемопрепарат такъв. Това са глицерин, алкохол и вода. Разбира се, в нашите гемопрепарати глицерин е растителен, алкохола естествено също и водата е изворна. А за качеството на събиране на пъпките гарантирам лично. Това е за гемопрепарата от Касис. Искам да кажа финално, че гемопрепаратът от Касис не е просто добавка. Той е съюзник в съвременното ни забързано и стресирано ежедневие. И ние трябва да се доверим на мъдростта на пъпките, защото те знаят на къде да ни поведат. Ако ви е интересно, се абонирайте за нашия канал, споделете епизода и очаквайте следващите ни срещи. До скоро!